Това топ продукта на Makita. Перфоратор 2470. Най-масовия перфоратор. Защо не го пуснем го пробваме? Пауза. 4 функции. Въртене и пробиване. Ударно пробиване. Това е само въртене без удар. На тази функция си нагласите, когато къртите се кача в каква посока да бъде. А в тази се използва само ударната функция. Има и реверс. 279 лева с безплатна доставка в офис на Econ. Втория продукт. Agroschleifer 125 мм, модел 5030. 125 лева. Той е в комплект с диск за шлайфане 6 мм, Agroschleifer и предпазителя. Много удобен тънък захват за работа с една ръка. Пак казвам 125 лева. Поръчайте на посочения телефон или го вземете от магазина ни Гат Елимпели или на Железария.com.